Джека. Да, отиваме на 140 и пален форсаж. Гони ме, не ме улучва. А, Джейка, Джеф, какво Джейка? Джеф, Джеф. Значи това е Джеф, Джейката е J11. Имаме една Фокс тройка само, нищо друго. Идея риско, идея. Не, не дей, не дей, ама... Имам горило да бегам. Ами, използвай го. Кот се знаеш, че не съм такъв човек, но е бълнакът. Фак, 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 не мога го хвана. Ще ме гръмне, да, прав си. Ноджек? Къде е, къде е, къде е, къде е? Курс 3B. Ляво, дясно, ляво, дясно, ляво. Спри, спри, да, спри, спри да завърваш малко надясно. Спри! Виждаш ли го? Не, не, не. Ще ти отиде зад хълма. Наляво, наляво. Надясно, надясно, надясно. А, той бяга. Да. Каза ги тия неща, брат. Бягай. Добре. Я да видим кой гониш и кой гони са, брат. 5 мили ми, имаме една Фокс тройка сам. На Angel 6. Да. Ще снижи доле, в ниското ще снижи. Той не знае, че ми се изгуби, но той не знае къв водач имам без. Пред мен е ли още Коце? Още е пред тебе, да. О, да, заключвам го. Той бяга, бе. Аз се погоним малко, имам 4000 гориво. Мале, форсаж и газ. Крайна сметка ще му пусна ракетата и ще се прибира, но ще го погона. По-бърз съм от него. Доста. Оп, той ще се крие тук надясно мина. Да. Вдигай се и пази лок колкото можеш. Няма да се вдигам въобще. Давай ми го... Има хълм пред мене, той продължава ли по курса или зави надясно? Продължава по курса. Курс 356. Разбрано, че я мина хълмчето. Виждаш го? Не, имам хълм, голям хълм. 356, пред мен е ли? 005, да. На 005. Бяга ли? 005. Бяга, бяга, бяга. Не го виждам. Виждаш го? Не. На радар. Ого. Не. Вляво ли? Оп, ето го. 4 мили, 4 мили, 4 мили. 3 мили, Фокс 3. Че да имаш, успея ли да избяга на тази? Не, хълм. Ще мина зад хълма, да. Бягам, аз се махам, той да се оправя. Тя го подгони зад хълма, между другото. Изчезваме от радар. Той ли? Не, да. Ама вдигай, че наблизо има фар. Да. Дигам. Убих го. Не, не знам дали го убих. Чакай, също. F-16 съм заключил. Дигай, дигай, коцка, е тази F-16 много близо. Да, убита, убита той. 0.30 на 27 мили. F-16-ката ли? 16-ка, да. Не, я виждам даталинка. Прибирам се. Да, курс. На курс, чакай, чакай, тя... тя се захваща с друг наш висок. Да, на Angel 40. Аз съм на 200 гориво. Трябва да се прибера. В смисъл... Да, прибера и съм. Бате, сготви го и той.
Че, си го запиши.